Здравейте, аз съм Елица Стойчева, а вие сте с Trend of the Week. Тази седмица с екипа на Code Fashion сме гости на кралството на красотата в София, Рейна Естетик. Продължавайте да гледате. Днес в обновеният естетичен център Рейна имам удоволствието да си говоря с терапевта Даниела Христова. Много ми е драго да се видим, за да ни представиш и най-новата процедура, която предлагате – криолиполизата. Да, тя е много подходяща за локални мастни натрупвания, като идеята е чрез замразяване на мазнината да се изчисти организма чрез отделителната система. Замразява се от минус 5 до минус 8 градуса. Долу-горе ефекти се вижда чак след месец. Хубаво е да се направят 3 процедури, като се правят през месец. Така както го разказваш с това замразяване, веднага ми идва въпроса, боли ли? Повечето клиенти споделят, че нищо не усещат. Вече след процедурата леко изтръпнала кожата, но абсолютно нищичко. Разкажи ни накратко все пак как протича една процедура, как започвате. Знам, че в Рейна сте известни с прекрасните консултации, които правите за всяко едно нещо. Да, първо препоръчваме клиента да си запише час за безплатна консултация и след това преценяваме дали е подходящ за самата процедура. Съответно, дали има достатъчно мазнина, която да се обработи и дали има противопоказания към процедурата. Смятам, че в тези времена, в които доста се бяхме позастояли вкъщи, при всеки един човек може да намерите излишна мазнина, така че може би е подходяща за почти всеки. Не е точно така. Трябва да има доста обем мазнина, за да може да се захване от вакуума. Разбрах, че и двата апарата, с които извършвате процедурата, всъщност са за първи път в България. Разкажи ни повече и за тях. Да, апарата за криолиполизата се извършва чрез Zimmer, така се казва самия апарат. И след това втория апарат е Z-Wave, като той е за разбиване на кристалите, които се образуват в мастните клетки. И съответно по-лесно се изчиства организма и не е нужно да се чака при по-старите апарати, се чака поне 2 месеца, за да се направи следващата процедура. За щастие, ние както винаги имаме и модел, върху който емпирично да изпробваме абсолютно всичко. Разкажи ми сега как ще започне процедурата. Първо трябва да измериме мазнината, която има тя, съответно да прецениме дали е подходяща за самата процедура. Да започваме. Така, сега надигни блузката. Леко може само да разкопчеш дънките и стегни коремчето. И след това измерваме с метър, като се записват в картон на клиента и при всяка последваща процедура се измерва, за да се следят резултатите. Така, можем да се стимулираме още по-бързо да правим процедури и да има добър резултат. А има ли някаква препоръчителна бройка на процедурите? Каза, че трябва 3. Да се направят 3, а след това след колко време трябва да се повторят? След един месец? След това вече, даже при някои хора, 3 процедури не са им нужни, защото се е изчистила мазнината и няма какво да се захване при следващата процедура. Кои са зоните, които най-често третирате с тези уреди? Корем. Корем, да, повечето хора там имат най-много мастни натрупвания и най-проблемен участък. Иначе могат да се третират бричове, паласки, но само за локални мастни натрупвания, не става за цяла зона. Нашата Евелин вече удобно се е настанила за процедурата. Коя ще бъде първата стъпка? Първо слагаме защитна мембрана. Тя е за охлаждане и по-добър контакт на накрайника с кожата. Какво съдържа? Съдържа гел. Сигурна съм, че ще бъде много приятно.
Сега при Евелин ще работите тази зона, нали, корема? Да. Мембраната. Трябва да изкараме целия въздух от нея като протектор за телефон. Каква е основната цел на тази мембрана? Да предпази кожата от изгаряне. Въпреки че е замразяване, може да се получи изгаряне. Абсолютно съм съгласна, че при такива процедури с апарат е много важно да бъдем внимателни. Като не трябва да се обхваща пъпа, защото пак е опасно. Така, и вече започваме самата процедура. Аз предварително съм нагласила настройките на апарата и може да се започне. Хубаво е при първа процедура да не увеличаваме замразяването. В смисъл започваме с минус 5 градуса, за да може да видим как ще се отрази на кожата. Предполагам, че има различни степени и вече всяка следваща процедура става с още по-дълбоко замразяване. Да, най-много може до минус 8 градуса. Дани, колко време трае процедурата? Процедурата продължава 1 час, като е много важно клиента да се е подготвил, да е легнал спокойно, да е минал през туалетната преди това, да се е напил, за да може да се издържи 1 час. И да и се наслади максимално. То да си почине, то нищо не се усеща, така че може да си поспи. Еви, процедурата е към своя край. Как се чувстваш? Страхотно се чувствам. Наистина надявам се да успея да махна всички мазнини. Сигурни сме, че ще бъде така. Според теб, Дани, колко процедури още ще трябва да направи Еви? Ами при нея 2 процедури според мен ще са достатъчни. През какъв интервал са процедурите? През месец. През месец. Още 2 месеца и си все по-близо до желания ефект. Нямам търпение вече. Дани, ето че е време да преминем и към втората част на процедурата. Разкажи малко за нея. Да, след това започваме с този апарат. Той е с електроимпулси за разбиване на кристалчетата, които са се образували в зоната, която сме третирали. Доста дами се оплакват, че след криолиполиза имат натрупвания, които са останали под формата на бучки. Според теб на какво се дължи това? Да, това е така, защото след самата процедура не е направен добър масаж. Повечето машини нямат като нас втори апарат, всичко се извършва ръчно, а когато се работи с ръце, не е достатъчно, за да се разбият кристалите. Да, затова нека се доверим на машините. Ами да започваме. И вече сме готови за работа. Да започваме. Дани, това ли е края на процедурата? Да, това е края на процедурата. Аз препоръчвам след процедурата вкъщи да се правят леки масажни движения вечер, за да може да се подпомага изчистването. Добре ли е да комбинираме криолиполизата с спорт и други такива упражнения? Да, би било се отразило доста добре, но не е хубаво в същия ден, като е направена процедурата. Съветваш ли твоите клиенти да пият повече вода или някакъв специален хранителен режим да пазят? Да, ние им даваме хранителен режим, изготвен от производителите на апарата. И съответно водата си е задължителна, няма значение дали има процедури или не. Водата е много важна.
Много ти благодаря, че ни отдели време и ни разказа толкова подробно за тази процедура, която е абсолютен хит по света. Вече смятам, че и у нас. Какво ново да очакваме още от Рейна? Ще ни издадеш ли? Поднаблюдавайте ни и ще разберете. Добре. Това беше приключението ни в Рейна за тази седмица. Ако и вие искате да изпробвате най-модерните процедури за извайване на тялото, посетете ги. Хубава седмица от мен и до скоро. Чао!